Знаеш ли кое е умението, което отличава будните хора от тълпата? Не, не е знание, не е и опит, а нещо много по-дълбоко. В свят, преливащ от информация, шум и противоречиви мнения, едно умение изплува като безценно оръжие в ръцете на съвременния човек. Това е критичното мислене. Критичното мислене, скритата тайна. То не вика, не блести, но променя всичко. Показва ти какво е лъжа, какво е истина и как да мислиш, без някой да мисли вместо теб. Скритата тайна на онези, които не приемат всичко наготово, а търсят, анализират, сравняват и създават смисъл. Критичното мислене не е просто способността да отричаш или да спориш. То е изкуството да задаваш правилните въпроси, да разграничаваш факт от мнение, истина от манипулация, доказателство от предположение. В свят, в който заглавията крещят, а социалните мрежи диктуват емоции, критичното мислене е като вътрешен компас, тих, но точен. И все пак, защо го наричаме скрита тайна? Защото въпреки огромната му сила, то рядко се учи в училище. Не се рекламира, не се показва по телевизията, но всеки, който го притежава, знае. Това е ключът към независимост на мисълта, сила на духа и свободен избор. А ти мислиш ли критично? Или просто приемаш каквото ти поднесат? А искаш ли да се научиш?